Какво става, хора? Това е... Сега ще ви покажа един бетинг сайт като CSGO Double. Казва се CSGO Strong. Ролва на 20 секунди, ще става доста по-бързо и няма никакъв лаг за момента. А, Когато ми използвате кода, получавате 100 точки, което е 1 евро или 1 долар, не съм сигурен. Не съм сигурен. За да изтеглите скин обаче трябва да бетнете 40 пъти в сайта, като минимум бета е 50 точки, така че трябва да имате късмет. Но не пречи да пробвате, ако имате свободно време. И аз какво направих? Аз взех 100 точки, дето имах и ги сложих на зелено. И от това взех 14 долара, обаче още не мога да ги изтегля. Също така, колкото повече хора ми използват кода, толкова повече пари се взимат, като има ранкове, все още не съм ги разгледал. Сега ще ви покажа кода, ще го има и в описанието. Не знам защо има някакъв проблем с логина в момента, но сайта е нов, със сигурност ще го оправят. Постоянно ме изхвърля, не ми дава да като се логна. Ето пак. Но аз съм убеден, че те ще го оправят. Имам чувство, че доста по-често се пада зелено. Така, сега да видим дали ще стане. Ето пак не ме логва. Но кода ми ще е в описанието. Ако не успее сега ако не успея да го покажа. Може да депозитвате скинове, да залагате, да правите пари. Вие да си направите код. И да, сега не мога да ви покажа, но ще ви покажа моя... Ще има кода ми в описанието един вид. И да, надявам се, че ви е харесал. Късмет, много спечелени скинове и ай.